Леонора Желева е една от добрите на терена днес. Не успя да се разпише, но пък много хубаво центриране за втория гол. Очаквано нова победа за вас. Доволна ли си от това как изглеждахте на терена? Да, благодаря. Доволни сме от резултата и от победата. През първото полувреме имахме така доста възможности. Владеехме топката през 90% от времето, но просто не можахме да вкараме гол. Случи се така, дуспа, гол, успокоихме се. Смятам, че през второто полувреме резултата още в началото стана 2-0. Аз съм доволна от играта на отбора. Винаги мога да се желая и повече. Но предвид обстоятелствата, които бяха през седмица, снега, тренировките на закрито, на малки терени, мисля, че направихме една добра игра. Питах и вашата треньорка, ще питам и теб. Как намирате стимул да продължавате да не се отпускате и да печелите матч след матч, след като реално нямате конкуренция? Това бе потвърдено и от вашия противник, треньорката на Севлиев. Не смятам, че нямаме конкуренция. Тази година... По-добри сте, така да се каже. По-добри сме, да. Намираме стимул. Чака ни, ако станем шампиони, тежък турнир в Шампионска лига, с нов формат, който е с, мисля, че 6 мача, много тежки мачове. И това ни стимулира и мотивира да тренираме мачовете в евротурнирите. Очакваш ли обаче този път по-добро представяне, тъй като в Шампионската лига малко бяха обърнати нещата и бяхте общо взето, както сега са вашите противнички за вас? Да, очаквам по-добро представяне с оглед на това, че ние всеки матч, както и днешния, опитваме да обиграваме отбора. Вижда се, че на всяка една позиция има момичета равностойни. И смятам, че ако продължаваме, даваме всеки матч всичко от себе си, Шампионска лига ще ни бъде много по-лесно. Не от гледна точка на резултати, а на игра. Мисля, че даваме всичко от себе си всеки един матч тук в нашето първенство. Отбора ще израства в Шампионска лига.